Новата подобрена Пек Перего Veloce Belvedere Lounge Modular 2025 с уникален италиански дизайн и стил е тук, за да направи всеки ден по-удобен и стилен още от първите дни на вашето бебе. Просторният кош за новородено Кула Белведере с удобен матрак и дишаща тапицерия фреско джерси осигуряват спокоен сън на бебето, а уникалната система за комфорт поддържа перфектната ергономична позиция. Свалящата се тапицерия прави поддръжката бърза и лесна. Отворите за вентилация и мрежата против насекоми ви осигуряват спокойни разходки на открито, докато стойката за вкъщи ви дава възможност да държите бебето близо до себе си, осигурявайки му сигурност и уют навсякъде. Когато бебето порасне, Veloce се адаптира. Новата реверсивна 4-сезонна седалка с удължаващ се сенник позволява да возите детето с лице към вас или към света, а на пълнолегналото положение мекото покривало за крачетата гарантира допълнителен комфорт и топлина през студените дни. Модулната система идва с столче за кола Primo Viaggio Lounge с лесен монтаж върху шасито, комфортно накланяне и разтегателен сенник, който предпазва вашето дете. И за финал, елегантна и функционална чанта.